ако Берлин е жена, с която искаш да флиртуваш, то тя е много студена, много трудно допускаща ти. Това е нейният начин на съблазняване. Берлин казва: аз не се интересувам много от тебе. Не искай много бързо да бъдеш с мен. Не прибързвай. Така че първите няколко месеца аз като ловец, бях като ловец, който обикаля около града и се оттегля, приближава примерно до някакви улици и квартали и се оттегля, след което вече на втория, третия месец реших, че мога директно да вляза в града. Wenn ich eine Straße entlang laufe, habe ich die Angewohnheit, sie von Anfang bis Ende zu lesen. Mit all ihren Zeichen, Plakaten, Namen. Es ist, als würde ich einem Satz mit durcheinander geratenen Wörtern folgen und versuchen, mit ihrer Anarchie zurechtzukommen. На мен тук ми харесва, аз идвам тук, за да бъда анонимен, чужд, за да се спася от познатите места и познатите улици в София. Така че на мен това усещане ми харесва. То е нормално. Писателят трябва да... Той няма как да ни бъде чужд, защото има два начина. Или живееш директно живота си, или го описваш отстрани. Писането е самотно занятие, той е казано отдавна. Аз мисля, че писателят е нещо като воайор на ухото. Воайор е, който наблюдава и гледа, но през ухото също много работи. В Берлин обратно, някакси ухото е изключено, понеже не разбирам това, което си говорят хората, но пък това ми дава друго предимство да съчинявам изцяло историите на хората, които виждам, които срещам. Да, затова казвам, че писателите никога не са невинни. Те стоят и съчиняват истории, вместо да вършат нещата, които трябва да вършат. Така че в един момент си давах сметка, че аз в момента съм излязъл да търся нещо определено, а не да съчинявам истории. Но това е много... Morgens stehe ich spät auf. Ich ziehe mich an und gehe auf den Markt. Ich gehe langsam an den Ständen vorbei, schaue mir alle Früchte und Gemüse an. Ich meditiere über warme Farben und runde Formen. Es hilft, nach schweren Nächten, in denen du nur Buchstaben gesehen hast. Това е едно от любимите ми съчетания в Берлин. Турския пазар и гробището, което е на 15 метра от него. Много контрастно съчетание, докато там викат кило евро и продават и купуват и кипи живот. Тук е пълната противоположност. Всички гробища са всъщност градини.
Постепенно с времето всяко гробище се превръща в градина. И има много живот в едно гробище. Това е невероятно. Има различни форми на живот. Има живот под земята, има текст върху паметниците, има живот тук в цветята, в птиците, които сега могат да се чуят. Странно е, че гробището кипи от живот всъщност. И мисля, че ако оставаме по-често за няколко минути тук, ще ни бъде по-лесно оттатък. Много особено това, кое е тук и кое е оттатък. Защото ние сме... Гробището винаги има тук и отвъд. Тук и отвъд се събират на едно място. Ето сега. Докато на пазара имаме само тук.